Квернеланд предлага широка гама от пролетни сиялки. 5 различни вида рами, 4 вида секции. Основните предимства на машините са възможност за лесна конфигурация, олекотена и здрава конструкция, а също така и лесна калибрация. Машините дават възможност за прилагане на различни вида тор – гранулиран, микрогранулиран и течен тор. Пролетните сиялки Квернеланд отговарят на всички изисквания на съвременното земеделие.